Хей хора, здравейте и добре дошли отново в мой канал. Това изречение не съм го казвала поне 6 месеца. Направих доста голяма пауза от YouTube, но се завръщам с гръм и трясък. В този клип ще видите как изкачвам един от най-трудните върхове в България и това е връх Мальовица. Чела съм много, питала съм много хора, които са изкачили този връх и всички до един ми казваха, че това е най-трудният преход, така че е време да разбера всъщност дали е така. Сега пътувам към работа, след малко тръгвам към работа, но до вечера ще тръгваме към Мальовица, за да може утре сутринта да започне самото изкачване. Затова реших да направя началото сега, за да може светлината да е хубава. И да, както винаги ще се опитам да давам възможно най-много информация при самото изкачване, за да може, ако и вие решите някой ден да изкачите този връх, този клип да ви е полезен, така че може да го запазите. И да, това е. Надявам се да ви хареса този клип. Ако е така, оставете по някой отзив и приятно гледане! Здравейте хора, намираме се в местността Меча поляна и сме на път да изкачим връх Мальовица, един от най-трудните върхове в България. Местността Меча поляна е интересно, защото тук доста често срещано е да срещнете всъщност мечка. Чела съм много статии и наистина хората доста така пишат, че наистина никъде по планините не са срещали в България мечки, но в тази местност да, така че общо взето ще видим дали ние ще срещнем мечка. В момента е 7 часа сутринта и както казах, четох доста статии. Горе-долу изкачването до връх Мальовица е 4 часа. Така че ще видим ние за колко време ще го направим. И да, ще се опитам възможно най-много информация да ви давам, за да може да ви е интересен и полезен този клип. Най-вероятно шукатери, да. Според вчера категория катери, ръба днеска трябва да го оставя една бежа. Кажи го на нея, не на ми така. Не отидем нагоре, си човек там. Хей хора, здравейте! Намирам се на хижа Мальовица и задължително си взех кафе. Времето е уникално, имам много хора и случихме наистина на време. Остават 3 часа по груби сметки, така че тръгваме веднага нагоре към върха. О, виж кончето! Просто уникално. И да, това е за сега. Времето наистина е уникално и продължаваме нагоре, за да може към обяд да сме горе вече. Също така, не знам дали казах, но този преход ще го направим за един ден и слизането, и качването и слизането. Извинете. Така че това е. Вече се намираме на Елениното езеро и продължаваме напред, защото вижте какво ни очаква. Вече сме на връх Мальовица и времето леко се влошава. Ние се починахме вече половин час, така че сега тръгваме надолу. Ето,
Мальовица 2729 метра. А сега ще ви покажа нещо. Ето там е хижата, а ето там е моята кола. Има някъде 4 часа път, но ние слизането го правим по-трудно по принцип. Така че сега тръгваме, за да ни и навали дъжда. Оплетах си езика. И да, общо взето, изкачването беше страхотно. На мен лично много ми хареса. Хората казват, че е един от най-трудните върхове за изкачване в България. Защо? Защото е само нагоре и само камъни. Малки камъни, големи камъни. Това е, затова е един от най-трудните върхове в България. Но със сигурност ви препоръчвам да го посетите. Изключително е красив. И да, препоръчвам. Така че сега тръгваме към хижата.